Здравейте, потребители на YouTube! Днес играем Minecraft в един Jailbreak сервер. Целта на Jailbreak сервера е пускате ранг А, нали, това е с английската азбука, Prison е, нали, Prison е Jailbreak, но същото е, пускат ви ранг А, нали, това е английска азбука A, B, C, D и така до Z. Дигате рангове с пари, тези пари се печелят, има китове, които ви дават армор, меч, брадва и кирка. Пишете, зависимо кой ранг сте. Примерно аз съм ранг P, Q, бърках. Пиша Warp Q или на тези рангове, които съм бил. В смисъл мога да ходя на Warp B, A и т.н. Така, ето да погледнем Warp A. Сори за лага, има много хора. Сега, тук купаят с тези диаманти. Ето имате китове. Не пишете кит фул. Ще ви напълни с простоти. Дам ви енчантнати панталонки и 1 милиард торти. Ще ви го покажа после. Ето е брадвата, която не знам защо е острота и файер, но като е. Тук има дърво и, както казах, диаманти. Съберете примерно един стак диаманти и нали 9 диаманта са един диамантен блок. Пишете, когато имате 9 диаманта, пишете блок и така. Блок, обърках. Да, блок. Става в диамантени блока. Обаче тук имате за диаманти. Но под тук се продават доста скъпо неща. Нали, продавате ги вие. И сега ще ви разведа всички ларпове, които аз мога да ходя. Тук един стак е народни блок, виждате за колко, диамантени блок един стак за колко. Warp B. Warp B. Това е Warp B. Тук се купае. Warp C. Това е Warp C. Минал съм през всички рангове до ранг Q. T. Warp D. Пишете ранг Up и ранг Up пъти, но аз нямам пъти, за да го кажа. Това е мината на Warp G. Warp G. Това е мината на Warp G. Warp H. Това е на H, макар че не мога да намерям. Там е ендърчество и някакво сърце, което до сега не съм забелязал. Защото дигнах много бързо рангове, благодарение на един приятел. И да, това е мината на Warp. Не знам кой беше. Не ми гледайте енчантите на кирката, не съм админ, ето вижте. Member of RPNL съм, member съм, обърках. Не съм админ, просто тези кирки се продават за по 1-2 милиарда, чи милиони, не знам. Къде стигнахме? Да. Warp I. Тук се купае. Warp J. Тук можете май тук да купае. Не, тук не може, тук вече може. Да. Тук са доста. Warp. Тук ли бяхме? Да. Значи пишем Warp. Пишем прано Q. Моята опис. Q. Това е моята What the fuck? Какво? Warp Q. О, да, дами и господа, на момент. Не, това е другата. Да, това е на Warp Q. Warp M. Любимата ми мина за сега. Warp M.
Аз тук купая, можете да не видите. И, нали, рескат ги, отиват и продават. И това беше от мен за този сервер. Да видя колко само клипа. С 5 минути може и да поиграя малко, не знам. Има PvP, това са моите неща. Voting, вотвал съм. Няма нищо, и тук няма нищо. Crafting table. Еми, аз ще да покупая малко. Май само си тази простител мене. Да покупая и това да бъде за този епизод на Minecraft Jailbreak сервер. Part M. Ако искате с IP-то на сервера, долу в описанието ще ми има скайпа. Ако някой иска да е, ако мога да му помагам, нали, всичко. Мога да му дам хубава кирка, не баш така, защото нямам друга. И емералди и диамантите са най-скъпите неща, аз затова държавам само тях, нали, слагам в коментара си, да взема само тях. Това не ми спря. Долу. Аз правя така. И брат ми в това. И си купая. Ето. И това е, докато не стигнете до Warp Z, нали, Warp Z, но аз нямам такова право, защото още не съм по ранг Z. И ставате фри, ставате милионери, разгадени хора, не за някой да е, просто ставате богати. Така се каже. И добре, това вече от мен. Клипа е, знам, кратък е, но както да е на нашата връзка. И между другото, благодаря, че ме гледахте. Аз бях Девил Ангел. Ако ви хареса клипчето, натиснете лайк. Ако искате още, се абонирайте за мен. Чао!